И нещо любопитно, Русия ще предлага космическа разходка на туристите, които ще пътуват до Международната космическа станция. Това ще им струва около 100 милиона долара, сочат разчетите. В цената е включен пътят до станцията и космическата разходка, а туристите ще имат възможност да снимат и да направят видеоклип. Пазарните проучвания обаче са потвърдили, че богати хора били готови да платят достатъчно добре за това, казва шефът на руската държавна космическа компания Денис Тито, бивш учен от НАСА и настоящ бизнесмен, пък беше първият космически турист през 2001. Той прекара 8 дни на Международната космическа станция.